Може да го направиш да вари? Мога. Колко пари? 15 лева. Дай ми 15 лева. 16 лева ми дай за Не, бе, това е щипен пак. Това таблет направо. Откъде го намери това? От буклука го намерих. Аз, защото сега като изкарам другите няма да дам нищо. Ама той си личи, гледай. Колко гледай, бе? Той даже и може да работи, не може да зарежда. Да работи, той влака мина отгоре, човек. Да, бе, ти за 16 лева, кой искаш? Костюм ли искаш, бе, Пламене? А? Чай, че някой звъни тук. Да. Къде, звънят ти. Звънят, бе. Дай ми си 16 лева, ако обичаш. Много ще, много е чупено. Минала колата отгоре, бе, гледай. Гледай това стъкло. Добре, това как можеш така да го щупиш? Какво трябва да направиш да го щупиш Сам така? това прави 16 лева, господин Токмаков. Знам, обаче кажи ми как така са го чупили? Какво са правили това? Башиш ти го дам, мога приказваш, айде, дам ти го башиш. Дай 16 лева си. Остави сега 16 лева. Дай хубавата стока. Днеска каза, че носиш много хубава стока. Ами, има... Това е хубавата стока. Дай да видим. Чакай да изкарам ластици, защото ми трябва това. Това мисля, че... Аз ще дам ластички, бе. Не, бе, аз ги взема, защото завивам. Не, аз ще дам така по 1000 лева да ги завиваш ластичките. 1000 лева, откъде да ги взема? Ам за ластичките, бе, аз ще дам ластичките само по 1000 лева завивай. Що от телефон? Мали, това голям СМС е получил. Какво това, човек? Ами... Това флип ли е? Z флип? Не, това е такова. На вратата и го щипи. Как на вратата? Той направо става новия модел. На леката кола. Леката кола. Да, чупен. И това колко пари? Ами... 25 и 15 и 40 лева. Кое е 25 сега? Това ли е 25? Това е 25 и това е... Чаем платката? Платката не гледаш ли кой е платката? Ами чупена е, ма ти имаш тук да вземаш код, болтове, молтове, камери, мамери. Мали... Това от хубава е телефон. От много хубава е. Да. Коста 25 и... 15-40 лева. А това мене... това било ли го това? Човек, казал съм ти, Сони, не искам да влиза в сервиза. Не, погледни го малко. Видя го? Колко, това е колко струва? Това колко струва? Това е Sony... Това даже може да работи. Слушай сега, това е Sony... дисплея, зраба. Слушай сега, това е Sony M4 Aqua. Този модел има хардуерен проблем. Кое и забива и умира платката. И после почва да показва само Sony и умира. Sony и умира. Добре, Пламене, когато го фърлиш коша, се отървал. Само на ботвация. Добре, 6 лева, това не прави ли? Дисплея няма да го плащаш. Първо ще пробваш, после ще плащаш. Ама аз ти дам ти го. Добре, оставяй тук, оставяй. Виждам, че си гладен, трябва да ти пари за хладилника. Да, това да го фърля ли? Или това няма да го фърля? Фърля го е. Ама в коша за батерии. Не можеш да го фърлиш така по хавата. Така. Дай ми 46 лева, защото нямам пари. 46 лева. 46, да. Дай ми 46 Това, да не казвам голяма дума, ама ще напълниш хладилника, бая. Да, ще вземам. Той няма, той кой вземах? 2 пръчки салам. И какъв то салам бе, че? Колко салам е такъв? Такъв салам прави 15-16 лева. 16 лева. Едната пръчка. Ама къде ги вземаш? От Лидъл? Не, бе, червения магазин да те е в товарата. Лидъл, не то мич и аз. Като кажа, миналата година ходих в Лидъл. Той там е ефтино, пък там по-скъпо, бе. Нали, и уж ефтино, пък накрая къдеш на каста, едни сметки от 130 лева, 140 лева, лошо отстане. Абе няма 130, с още бях в Кауфланта с снахата, ходим с внучката. 2 стека вода и още 2 големи бутилки. Кока-кола, чай, май, така и пускуче, друго коза, сугайн, портокали, 42 лева. И стотинки отгоре имаш. Ох, ти затова сега искаш от мене 50 лева, нали? 46. Аз ще дам 50 лева. Мълчи, бе. Аз ще дам 50 лева, човек, да се радваш, да трябва да изкараме другите телефони. Да избиеш малко от Кауфланда. Айде. Чакай се. Спирай да изкарам моята стока. Спирай.